Тренирах до сега и се замислих за всички от тези хора, които от години посещават фитнес залите. Записали са се на 1100 неща, но въпреки това не постигат желаните резултати. И ако ви кажа, че при мен няма такива, ще ви излъжа. Има. Днес искам да ви задам няколко конкретни въпроси, чието отговори може би ще ви насочат защо прогреса в залата се бави и защо е толкова трудно постижим за вас. Първият въпрос е: тренирате ли редовно? И под редовно имам предвид поне 3 пъти седмично. Вторият въпрос е: тренирате ли с прогресивно натоварване? Тоест, всяка седмица увеличавате ли тежестта на упражненията, които правите, с малко? Следващия въпрос е: тренирате ли с правилна техника? Внимателни ли сте при изпълнението на всяко едно упражнение, от първото до последното повторение? Продължавам нататък със следващия въпрос и то е: мените ли постоянно упражненията от програмата си? Тук давам жокер, ако го правите, спрете да го правите. Следващия въпрос е: модифицирате ли упражненията от програмата си? Всяка следваща фаза, т.е. добавяте ли различни елементи към същите упражнения, например изометрия, пулсация, намалявате ли темпото, примерно на клек. Последните няколко повторения от всяко упражнение лесни ли са ви, така както са първите, или не са? Правите ли високоинтервални тренировки? Движите ли се извън залата? Спите ли достатъчно? Сънят ви с добро качество ли е? Приготвяте ли сами храната си? Храните ли се редовно? Сигурни ли сте, че приемате достатъчно протеин? Консумирате ли често алкохол? Имате ли представа колко калории трябва да приемате грубо, за да поддържате настоящото си тегло? Имате ли представа колко калории трябва да приемате, за да го понижите? Ако целта ви е да намалите подкожните мазнини, сигурни ли сте, че се храните в дефицит? Кога за последно изследвахте хормоните си? Ежедневната ви рутина, свързана с хранене, трениране, сън, почивка, възстановяване, айде признайте си честно, тя се гради на правила или по-скоро на изключения? И това е най-важният въпрос, на който трябва да си отговорите. Вие сте човек на правилата или човек на изключенията? Ако сте дали положителен отговор на по-голямата част от въпросите, вярвайте ми, прогреса във фитнеса няма да закъснее. Само че ще трябва да изчакате поне 1 година. Минимум 1 година. По-рано би било твърде оптимистично.